Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще играем на Zelda in the Forest. Но няма да съм сам. Ще бъда сето този. Здравейте, приятели, аз съм Гошо и съм най-добър приятел на Алекс. Ще играем Zelda in the Forest. Както виждате, сме играли много. И да, обаче, айде бързо да влизам. Добре. Давай. Така. Ще ми го хелп. Хайде. Добре. Събираме дръвче. Къде да има един въгъл? Слагай го в огъня. Как така няма въглен? Не трябва ли винаги да има въглен? Няма. Нямаш. What? Окей. В принцип трябва да има. Какво е това? Painting brush. Аз за първи път го виждам. Кое бе? Чакай сега. Мога да боядисвам? Искам да го видя. В рибарската къщичка. Кое е това бе? Хора? Или това виждали ли сте? Не знам какво се прави с него. Аз за първи път го виждам това нещо. Ти виждал ли си го? Ти виждал ли си го това? В рибарската... Как? Туториал! Говори нормално, бе. Има четка. Каква е тази четка, бе? Защо? Знаеш, като паснем рибата да изчистваме. Бре, ти нормален ли си, бе? Аз ще взема една четка. Боже. Ай, иска нещо. Може нещо да боядисвам. Как ще боядисваш риба, бе? Ти нормален ли си? Кога боядисвам? Балкон. Айде в сарая. Окей, тук има моркове. Което е доста хубаво. Представяш да можеш да атакуваме животните да бъдат черни? Ама не може. Четката е да се разкара, защото ме дразни. Ето такива бутал. Тук имам да лютвам. Тук има култисти. Айде на едно паркевс. Има кабриолети. Не, тук. Това съм да читам нещо готино.
Спир, ес, това е добре. А, той винаги е. Да. Що? Опа. Сид пак. Окей, не е зле, но... Сид пак е малко тъпчък. Поред мен. Sorry. Сега ще ми иска... Какво имаме? Какъв материал? Така, аз имам бъни фут и вулф пелт, така че... Да взема детето. Окей, аз такова имам вулф пелт. Какво да взема? Взимам револвер рамо. Искам и алфа вулф пелт. Право. Държи се нормално. И аз намерих Wolf Belt. Окей. Отивам за детето. Пак. Ти, голезе. Не, защото взех Wolf Belt за той. Добре. Окей. О, пепър е добър. Пепър. Такова си пак. Ще отида ето в тая къщичка. Само да не замръзна. Опа. Мога. Тук има такова. Не. Замръзвам. Добре, вътре съм. Окей. Така, тук вече съм в безопасност. Сега, ако му подгони нещо, аз направя. Айсакс. Получих Айсакс. Райфъл. Гошо, получих Айсакс. Ти не ходиш, не баям, бе. Да, тук имаше една близка къщичка и реших да мина. Да е лютно. Дали, сега той Айсакса е като Гутакса. Не е вярно. Малко по-силена. Да, ама такова. Когато чупиш кутийки. Когато чупиш лед там на тези кутийки. И то... Добре, утре отивай да ходим за храна. Опа, чачи. Те, че... Да знаете, хора, видеото може би ще бъде 2 части. Или 3 най-много. И мисля, че една част 10-20 минутки ще бъде. А да почнем от подарък се. Хвана, слушара. На мен тая игра ми върви с желязо, 50 желязо имаме. Така. Сега. Искам да се направя едни ушанки, да мога ходя в зимния байом. Такова събирам 2 бонифута за ушанки. Къде отидох се така? Първия. Направо бомба хляб и хляб. Къде отиде другия, бе?
Ето го. Това хапна. И тръгваме. Съм. Значи, какво дава? Ето това се го взимам за задължително. О, има много неща. Ей, това ма е готино. Намерих плещерата за детето. Ето това ще взема. Хоп. Намерих болница. Окей, аз накупих доста. Изхабих всичките 50 монетки. Така, крафваме си ни ушанки. Вече мога да ходя в зимния байом, защото имам ушанки. Ай, накрая. Тук трябва да има май някакви мечки. What the heck? Мале, аз съм идиот. Не съм идиот. Идиот съм! О, мага. О, не, замръзвам. Замръзвам! Значи взех и такова килимче за пикник. И взех и кошничка за пикник. И тук нещо като езерце. Малка локвичка. Едно цветенцето тук. И едно столче. И едно такова някакси. Така. Едно от любимите ми. Ето това. В пелт. Това е митикъл, между другото. Много готино изглежда. Да може да цела. Оти на луто, пак само гроб на бандаж. Телевизора тук ли? Не. Има много бандаж. Да. Ако някой умре. Аз отивам в зимния байом, защото исках да лутна едно нещо, обаче не успях, защото замръзнах. Тук и снежните човеци, обаче не съм взел морков, за да взема джема. О, сноубал. Така. О, no. О, no. Хоп. Хоп. Нещо. Хоп. Отрезал патроните. О, струнак. Оле, обарял. Как е? Лесно. Майко, опът горе само хелидял в балка ми. Ешо! Идвам с много бензин и обаче. Беде, ако намериш струнакс или ако намериш джанцак, мога ли да ми дадеш? Защото аз нямам. Ок.
Това мислим да е първа част на 99 на The Forest, така че очаквайте много скоро втора част и може би трета. Не знам, хайде, чао! Чао!